Днес един договор живее два живота. Първият е на хартия с тежестта на мастиления подпис. Вторият е в дигиталното пространство. Невидим низ от нули и единици. Сега ще проследим неговото пътешествие между тези два свята, за да разберем как един документ остава документ. И ето го големият въпрос, който стои в основата на всичко. Може ли едно дигитално копие, един обикновен PDF файл, наистина да заеме мястото на своя хартиен прародител? Отговорът, оказва се, е доста по-сложен, отколкото изглежда, и ни запраща право в сърцето на битката между традицията и технологията в правото. Днешното ни пътешествие, тази одисея на документа, ще премине през 5 ключови етапа. Ще видим как се търси еквивалентност между двата свята, как точно се случва дигиталната трансформация, как документът се връща обратно на хартия, какви са общоевропейските правила и, разбира се, какви опасности дебнат по пътя. Правните системи, каквито ги познаваме, са изградени върху един много здрав, но и много стар фундамент – хартията. Предизвикателството пред нас днес е огромно. Как да пренесем цялата тази тежест и сигурност в един на практика безтегловен дигитален свят, и то така, че документът да не изгуби своята правна душа. Тук се сблъскваме с абсолютно ключовото понятие функционална еквивалентност. Идеята не е просто да направим копие, което изглежда по същия начин. Не. Целта е да пренесем самата ДНК на документа, способността му да доказва, да идентифицира кой го е създал и да покаже, че това е финалната воля. Това е нашият правен компас за цялото пътуване. Добре, достатъчно теория. Нека видим как точно се случват нещата на практика в България. Какво е необходимо, за да може един обикновен лист хартия да се превърне в напълно легитимен електронен документ? Оказва се, че това е един строго регламентиран тристепенен ритуал. Първо, сканираме документа, за да създадем неговия електронен образ, дигиталната му сянка. Следва най-важната стъпка – проверката. Длъжностно лице трябва да сравни страница по страница и да потвърди, че сканът е абсолютно идентичен с оригинала. И накрая идва финалния печат на новата ера – квалифициран електронен подпис, който вдъхва на дигиталното копие пълна правна сила. Тази мисловна карта ни показва цялата картина. Горе вляво виждаме форми на електронни изявления. И тук не става дума само за сканирани документи. Говорим и за имейли, и за записи в бази данни, като тези в търговския регистър. Цялата тази дигитална среда изисква постоянни преобразувания. Картата ни показва двата главни пътя. От хартия към електронен формат, който току-що разгледахме, и обратния. Виждаме и европейските регламенти, които задават рамката. А долу вдясно е най-важното – правните последици, където всяка грешка може да се окаже фатална. Но пътуването, разбира се, е двупосочно. Какво става, когато един документ, роден или живеещ в дигиталния свят, трябва да бъде материализиран обратно в света на мастилото и хартията? Основният механизъм за това е в Гражданският процесуален кодекс. Той позволява електронен документ да се представи в съда като обикновен хартиен препис, който страната по делото сама си е заверила. Но има и уловка. Насрещната страна винаги може да оспори и да поиска да види оригиналния електронен файл. Това е една много добра система за двойна проверка. Съществува обаче и една по-висша форма на материализация. Да вземем търговския регистър. Той живее изцяло в дигиталното пространство, но може да издава хартиени документи, които имат силата на официални преписи. Нотариусите също изпълняват тази роля на мост. Те могат да удостоверят, че един запис в регистъра е бил точно такъв в определен ден и час и да превърнат тези данни в хартиен документ с неоспорима тежест. Важно е да се разбере, че тези наши национални правила не съществуват изолирано. Те са част от една много по-голяма общоевропейска рамка, която има за цел да създаде доверие в дигиталните документи в целия единен пазар. Тук имаме двама основни играчи на европейската сцена. От една страна е регламентът ИДАС, той е архитектът на доверието. Той казва, че един електронен подпис от Германия е също толкова валиден и в България. От друга страна е GDPR, пазителят на личните данни. Той следи целият този процес на преобразуване да бъде сигурен, особено когато се борави с чувствителна информация. И тук стигаме до една брилянтна илюстрация на това как работи Европейският съюз.
Той ни дава общи, надежни инструменти, като например квалифицирания електронен подпис. Но това как точно ще се извършва самото преобразуване, кой ще сканира, кой ще проверява, какви са стъпките, това всяка държава членка решава сама за себе си. Разбира се, това пътуване между хартиеният и дигиталният свят не е никак безопасно. Всяка стъпка крие потенциални капани, които могат да доведат до много сериозни правни проблеми. Този цитат улавя същината на проблема. Грешката не просто се копира, тя се пренася и дори може да се умножи. Един малък недостатък в хартиения оригинал се превръща в един вид първороден грях за всички негови дигитални, а после и хартиени наследници. В правото това се нарича натрупани пороци. Представете си го като проклятие, което се предава от поколение на поколение документи. Една грешка в хартията плюс един пропуск при сканирането създават опорочен електронен документ. И този опорочен електронен документ след това ражда опорочен хартиен препис. И ето я крайната опасност. Можем да стигнем до един абсолютен правен парадокс. Да имаме официален документ, който е напълно валиден, напълно вързващ, но съдържанието му е напълно невярно, заради грешка, допусната някъде по веригата на преобразуване. А колко грешки са необходими, за да се роди този правен монструм? Отговорът е стряскащ. Само една. Един единствен пропуск в процедурата е достатъчен, за да се създаде официален документ, който лъже, но има пълната сила на закона. Разбира се, не сме сами в това предизвикателство. Тази таблица ни показва набързо как различни правни култури подхождат към проблема. Германия, например, разчита на строг формализъм. Само най-високият клас електронен подпис може да замести саморъчния. Франция е по-гъвкава и се фокусира върху надежността на целия процес. А България, както видяхме, залага на удостоверяването от конкретно оправомощено лице. И така, тази одисея на документа ни доведе до един последен въпрос, който гледа към бъдещето. Цялата тази сложна система се крепи на идеята за оригинал и неговото копие. Но в един свят на блокчейн, на криптографски защитени данни, може би самото понятие оригинал ще стане излишно. Това е предизвикателството, което стои пред следващото поколение юристи.